Здравейте, аз съм Ицко от 10 клас Увекинт, а това е моят персонален проект на тема наука. Както знаете, всичко е направено от атоми. Ето това тук е схемата на един атом, погледнат много отблизо. Той състои от електронна обвивка и ядро. В ядрото има протони, които са положително заредени, и неутрони, които са неутрални. Това значи, че общия електрически заряд на всеки атом е 0. На какво се дължи тогава на електризирането на телата? Когато натъркам балона в ръката си, част от електроните на ръкавицата ми преминават в балона и възникват сили на привличане. Ако електроните в балона станат твърде много, те могат да прехвърчат през въздуха и да създадат искра. Както реките, които текат в една посока, се стремят да се влеят заедно, така става и при електрическия ток. Когато тръгне ток в една и съща посока на два отделни проводника, това, което ще стане, е, че те ще се приближат един до друг. Тази сила е сила на магнетизъм. А сега как да си направим наш собствен магнит? Така, виждате ли тези два кламера? Като ги прилепя един до друг, нищо. Но, ако взема този кламер и го прилепя до магнита, този кламер вече става магнит. По принцип, много метали като желязото са изградени от много малки региони, всички с полюси, сочещи в различни посоки. Но защо не се привличат два метала? Това е защото всичките посоки се неутрализират взаимно и едно желязно парче не се привлича с друго желязно парче. Но какво ще стане, ако взема един магнит и го сложа близо до метала? Метала също ще стане магнит, когато всичките му частички се подредят в една посока. Като свържа варигата, ток протича през нея и превръща ето тази намотка в един голям магнит. Магнита дърпа назад пилата и пилата, която също е свързана за варигата ето тук, се удря в тенакията. От тенакията тока се свързва обратно в батерията и така веригата се затваря. От батерията пак протича в магнита, той дърпа пилата, тя се удря и като се удари, пак протича ток. Ето сега може да видите. И това, което става, е, че пилата се удря непрекъснато в тенакията и виждате един звънец. Сега накрая за един интересен факт. Всички метали, когато бъдат нагрети на висока температура, губят металните си свойства. Това, което става, е, че тъй като те се разтапят млеко, техните частички се разбръкват и те вече не се привличат само в една посока. В случая виждате тази малка игла. Тя вече е превърната в магнит, понеже е стояла твърде близо до друг магнит. И сега с тази газова лампа аз я нагрявам леко и тя пада. Благодаря ви за интереса към видеото от моя проект на тема наука. Надявам се да ви е било интересно.